Господин генерал, малко ми е трудно да ви кажа добре дошъл, като ви виждам в какъв каефет пристигате, но все пак нашето българско гостоприемство ме задължава да ви кажа добре дошъл в Голямо Конарие, господин Кръстевич. Не знае човек какво му носят дните и нощите. Господин кмете, вашите хора ме арестуваха, но аз идвам тук при вас не като арестанти, не като генерал, нито пък като паша, а като гражданин на вече Съединена България. Нека да е честито и благословенно дело. Българският народ заслужава това. Господин кмете, аз не се страхувам за себе си, защото съм сигурен, че съм работил честно за народа и отечеството. Заповядайте, господин Кръстевич. Ще се видим след малко. Нека да кажа няколко думи на момчетата, които направиха това дело. Братя,